Слънцето свети над равнината, Симба се събужда, жизнена грива. Ари! Тя се разтяга и се тресе. Нов ден, ново забавление, ставайте! Тя тича към езерото, каква изненада! Водата е изчезнала и е студена. Няма жаби, няма пръски, няма вълни. Къде е отишла водата? Пита тя й. Ръмжи, ръмжи, време е за изследване. Няма вода, ще я намерим. Смело сърце, силен екип. Симба ще я намери, аз и ти. Зузу, зебра и Тико, маймуна, кеча, скачат и се люлеят, любопитни и щастливи. Реката е суха, крещят те бързо. Нуждаем се от теб, ти си умна и бърза. Симба кимва спокойно и уверено. Ще го решим бързо, готови ли сте? Стъпка по стъпка, следвайки следите, където някога е течала водата. През бръмчещи пчели и високи дървета ще намерим потока, само чакай и виж. Те се изкачват внимателно на стръмния хълм, после чуват меко бълбукане във въздуха. Потока е блокиран за тези камъни. Симба, ръмжи, нека ги преместим. С копита, лапи и умни планове те заедно премахват камъните. Камъните се местят, водата изтича. Празненства и радост изпълват земята. Жабите се връщат, птиците пеят. Симба стои гордо под небето. Ръмжи, ръмжи, Симба показа пътя. Силна и добра, тя спаси деня. Когато приятелите се обединят и смелостта расте, добрите сърца правят водата отново да тече. Симба гледа блестящия поток, с природата оживява като ярък сън. Тя мига и се смее. Грижете се за земята, поддържайте водата чиста.